Уважаема госпожо председател, уважаеми колеги народни представители, уважаеми господин министър. Разбирам, че към настоящия момент въпросът не е толкова актуален, той по-скоро добива популярност малко преди избори и обикновено след тях, тогава се дебатира и дискутира. Но все пак, според сега действащото ни законодателство, задължение на Министерството на регионалното развитие и благоустройството е да ръководи организационно-техническата подготовка по провеждане на изборите. В нашите медии от много време се изнасят данни, че в избирателните списъци на страната съществуват по едни данни 800 хиляди, други 900 хиляди, така и не се установява колко точно, но съществуват мъртви души, хора, които са починали и, или отдавна са напуснали постоянния си адрес, са извън страната. Парадоксално е, но се оказва, че в страна като България, която води в така едни негативни класации, като най-висока смъртност, най-ниски доходи, но за сметка на това пък ние се оказваме с страната с най-много столетници и дълголетни жители. И това е благодарение на тези списъци, които допринасят за увеличение на продължителността на живота в нашата страна. Цялата тази информация кара нашето общество да се съмнява в достоверността на съществуващите избирателни списъци, както и във възможността на Министерството да създаде нормални условия за провеждане на избори, поради което имам към вас следният въпрос. Кога за последно са били актуализирани избирателните списъци от Главна дирекция ГРАО? Благодаря ви. Благодаря, уважаеми господин Байчев, за отговор. Заповядайте, господин министър. Уважаема госпожо председател, госпожи и господа народни представители, уважаеми господин Байчев, съгласно член 18, алинея 1 от Изборния кодекс, подготовката и организирането на изборите се осъществява от избирателните комисии, органите на изпълнителната власт и другите институции в съответствие с правомощите им по кодекса, а не от МРРБ, като координацията на дейността на органите на изпълнителната власт е възложена на Министерския съвет. Съгласно член 23, алинея 1 от Избирателния кодекс, избирателните списъци се съставят от общинските администрации, в които се води регистър на населението и Главна дирекция ГРАО, гражданска регистрация и административно обслужване към МРРБ, има задължението единствено да отпечатва същите въз основа на Националния регистър на населението, Националната база данни на население. Ще ви цитирам и законовото основание, член 26, алинея 1 от Изборния кодекс. В регистъра на населението, съгласно Закона за гражданската регистрация, се вписват всички български граждани, независимо от место пребиваването им в Република България или в чужбина, като за всеки запис на лице в регистъра стои официален писмен документ с доказателствена сила, акт за гражданско състояние. Данните за лицата, вписани в регистъра на населението, се актуализират ежедневно от общинските администрации, член 105, алинея 3 от Закона за гражданската регистрация. Критериите за включване на избирателите в избирателните списъци са регламентирани в изборния кодекс, като за различните видове избори те са различни. Съгласно изборния кодекс, в избирателните списъци се включват всички български граждани, навършили 18 години към изборния ден, това е член 42, не е първо от Конституцията на Република България, като същевременно от тях се заличават починалите, член 27, или не е първо от избирателния кодекс, т.е. в избирателните списъци мъртви лица не се съдържат, с изключение на починалите непосредствено преди и по време на отпечатването на самите избирателни списъци, чието документи за смърт още не са представени и отразени в съответните общински администрации в службите ЕСГРАОН. С термина мъртви души се визират онези лица, които отговарят на изискванията за избиратели, включени са в избирателните списъци, но поради една или друга причина не упражняват своето право на глас, като това са най-често гражданите, пребиваващи в чужбина с постоянен адрес в страната. По различни данни те са около 2 милиона души. Индикативно. Столетниците, фигуриращи в избирателните списъци, се дължат на непредставени пред общинските администрации удостоверителни документи за смърт, най-вече за българските граждани, емигрирали зад граница. Длъжностните лица по гражданско състояние в общината или кметството съставят актовете за смърт по реда, предвиден в Закона за гражданската регистрация, т.е. след като получат писмено съобщение за смърт, това е член 55, алинея 1 от Закона за гражданската регистрация, съдебно решение член 59 от Закона за гражданската регистрация или препис от съставен от чуждестранен местен орган по гражданско състояние акт за смърт, когато смъртта е настъпила в чужбина, член 72 от Закона за гражданската регистрация. След съставянето на актове за смърт се актуализират регистрът на населението в Националната база данни на население
към ГРАО, респективно МРРБ. Съвместно с Министерството на външните работи многократно са отправени искания за получаване на актове за смърт на български граждани, съставени от чуждестранни местни органи по гражданско състояние, като най-често е получаван отказ, тъй като повечето лицата имат и чуждо гражданство и съгласно Закона за защита на личните данни на чуждата държава, препис или извлечение от акта за смърт може да получи само близък родственик на починалото лице. Общинските служби за гражданска регистрация полагат усилия с помощта на близки родственици на тези лица да се получат и представят актовете за смърт, за да могат също да бъдат отразени в регистъра на населението. Данните в регистъра на населението, а не избирателните списъци, които се формират единствено и само по време на избори, се актуализират ежедневно на дневна база от общинските администрации, като се отразяват събитията по гражданско състояние въз основата на писмени документи с доказателствена сила, официални удостоверителни документи. Благодаря ви. Благодаря, уважаеми господин Нанков. За дуплика заповядайте. За реплика, прощавайте. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин министър, уважаеми колеги народни представители. Първо благодаря на министър Нанков за коректно изнесената информация и за това, че беше обективно поднесена. Втората част от отговора обаче бих желал малка критика да внеса. Тъй като вие правилно упоменахте, че служителите от ГРАО ежедневно попълват информацията в взаимодействие с останалите държавни и общински служби, но аз искрено се надявам, че най-накрая Министерството на регионалното развитие и благоустройството ще направи, ако не годишен, по-точно бих желал да направя един годишен анализ за натрупаните проблеми, и на базата на този анализ да се набележат едни изводи, къде са точно проблемите и да се създаде съответната нормативна уредба за решаването им. Благодаря. Благодаря, уважаеми господин Байчев.